Мариан и Дани, трима рамо до рамо, винаги събрани. Три имена, дето всички ги знаят, а завистниците отстрани само лаят. Колкото злато, колкото кинти да им вземат, пак мамка му тримата няма да се разделят. Една дума, един гръб, една сила, който е истински остава и в буря. Къде бо полиция? Нека идват. Мишките отзад пак информация подават. Калдирачите приказват, душманите гледат, ама като стане напечено, езиците замлъкват. Виктор, Мариан, Дани, три имена от Угърчин познати. Майната им на душманите, майната им на зависта. Виктор, Мариан и Дани пак са на крака. Къде бо полиция? Нека гледа, нека мишките информация подава. Може златото и кинтите да вземат, ама тримата не могат да разделят. Виктор германец отпред, Мариан до него, Дани е с тях, тримата в едно. Кой какво говори не им пука, особено защото фалшивият сам си показва лицето. Завистници много, душмани без брой, в интернет са тигри на живо, без глас и без строй. Мишките шепнат и носят новини, но тримата добре си знаят кои са им врагове. Патроните на Угърчин така ги наричат, щом минат по улиците всички ги различават. Не златото, не парите, не чуждата слава, приятелството е това, което става. Виктор, Мариан, Дани, три имена от Угърчин познати. Майната им на душманите, майната им на зависта. Виктор, Мариан и Дани пак са на крака. Къде бо полиция? Нека гледа, нека мишките информация подава. Може златото и кинтите да вземат, ама тримата не могат да разделят. Виктор германеца, една дума, Мариан, един гръб, Дани, един характер. Три имена до края, Угърчин знае. Който разбрал, разбрал. Майната им на душманите, майната им на зависта. Виктор, Мариан и Дани, трима братя по душа. Злато вземайте, кинти вземайте, нека мишките пак да подават. Тримата са заедно, няма кой да ги раздели. Угърчин, Виктор германеца, Мариан, Дани. Който разбрал, разбрал, останалите да си говорят.